Здравейте, банда! Днес отново сме на гости на Fumant. Защо? Защото в началото на лятото излезе нов техен продукт, всъщност не е нов даже, ами подобрен техен продукт на добре познатият Fumant Slide. В ръцете си държа Fumant Slide Duo и ще ви покажа разликите. Идва си добре познатата черна кутийка от другите Fumant-и. Какво има вътре? От новите твърдите картички, които се взел от наргилетите им или от новите им Fumant-и вече, ги е виждал. И капаче. Вече си имаме капаче и то в комплекта. Истинско. Подарил съм тук чашки, за да ви обясня какво му е дулото и да ви покажа какви са разликите, така че да преминем към сравнението. Така. Ето го новият, който вече е с два фланеца. Тук е за малки чашки, тук е за големи чашки. Оттам идва и името Fumant Duo 2. Като, когато искате да го ползвате за големи чашки, си стои по точно този начин, с логото надолу. Орестис, когато беше качил снимката в групата, не я беше обърнал наобратно. И не беше дефектно сложено логото. Когато искате да пушите малка чашка, го завъртате така и го слайдвате надолу. Капачето отгоре влиза в най-малкия улей. Няма вече възможността за заключване, но пасва и от двете страни и е доста ефектно. Дръжката не се загрява. Съответно, като го обърнете пък от долната страна, пасва перфектно, супер плътно, както виждате, на най-големия пръстен. Най-голямото ниво. За сравнение, това е старият Fumant Slide, който, както виждате, става само на големите чашки и няма обръщане. Последните варианти излизаха с капаче, но там пък заяждаше понякога. Тук вече го няма това нещо. Благодаря на новата идея за капачето. По-различното при него също е самия Fumant, вече самия фланец е от по-дебела стомана, отколкото от този. Не знам колко ще се забележи по този начин. Като при този, това помага за задържането на повече топлина. Някои хора се оплакваха от този, че не задържа достатъчно топлината на фона на други еквиваленти. При този това вече е подобрено, защото като се нагрее цялото и задържа доста по-дълго време топлината. Съответно имаме разлика и в фланеца, който е за големите чашки. Този е подобрената версия, като последното ниво, може би ще се забелязва от камерата, е малко по-голямо. Защото преди Fumant Slide не ставаше за чашки от размерите на Moon и облако. Докато сега вече другото става перфектно и за чашки, които са голям размер, като Moon и облако M. Съответно става и за малките чашки, като алпаките и йототата. Просто го завъртате с логото надолу и го слагате така. Пасва перфектно. Съответно пасва и на останалите алпаки. Ето ви Symphony за пример. И на него пасва. Преди имаше една партида с по-големи симфониите, които не пасваха на HMS-ите. Просто го обръщате и пасва. То даже дори това пасва перфектно на долната страна. Пасва и на Астротата. От тази страна на ръба. Ето това е проблема на хората с HMS. Ще им пасне на ръба. С Fumant Duo няма да имат този проблем. Обръщате го и се продължават. Като съответно между другото ринга от горната страна на фланеца, нивата са почти същи като при HMS. Така че феновете на HMS също може да обмислят варианта. Става и на облакото. Тоест облако хулиган. Ами да приготвим една чашка и да го тестваме на практика, да видите как става. На път към студиото, тъй като в нас няма нищо интересно, минах през магазина на Bad Milan, Наргиле България, и взехме една кафаментичка да пробвам, че ми беше много интересно. Тези тия бандероли, те за нищо не връщат, даже плика не може да си отвориш. Вкуса на аквамента, който съм избрал, е
Lemon Berry. Те малко странно ги пишат. Което трябва да е лимон и боровинка. Това не се отвори лесно. Така. Изцапах чашката, мамка. Добре. Така трябва да изглежда приготвено от олото. Някои хора може да им направи впечатление всъщност, нали, че ще ползваме олото. Това е от сравнително новите чашки, които дойдоха на нашия пазар. Ще говорим за нея малко по-късно. Ами, слагаме фолио и се връщаме да пушиме. Ето, чашката е готова. Подбрахме сетъпа да е тематичен, с почти розовата ми тениска. За да гледате някакво толкова да говорим, защото вече сте го виждали в предишния ми клип или ако някой не го е гледал, може да погледне в YouTube канала. Имаме отделно видео за наргилето на Fumant Mist, чашката на олото и новият Fumant. Като при него, както при стария, фит менеджментът се извършва посредством слайда. Слайдът е нагоре, ако е силно, слайдът е надолу, ако е слабо. Един от бонусите на отдебелената стена, за която говорихме, преди хората се оплакваха, на мен не ми се е случило до сега, но може да има и такива бройки, че на някои слайдовете им се слайдват сами надолу. Дали ще от вибрации, дали ще от някакви такива неща, или просто може да е била такава бройката. Тук в случая вече заради по-голямата стъпка на метала върху самия слайд, даже има известно съпротивление, когато слайдвате нагоре и надолу. В смисъл доста по-стабилно се застава на позицията, на която желаете самия слайд. Сега като си го разбазиках вата, тук къде беше? Капачето, както виждате, стои отгоре, застава плътно, като сега докато си играх между другото с слайда, да ви покажа, само погледна, за да съм сигурен. Да, то дори при допир и докато си играете с него се усеща, че самия гумен ринг, който е на новия, на дулото, е доста по-дебел и по-мекичък между другото на опипане и не се загрява въобще. Докато този си е доста по-тънък. При слайд дулото е горе-долу 2 пъти по-дебел ринга, който със сигурност ще го направи доста по-комфортен за работа. Той си идва в добре познатата кутийка, с картичката и така нататък. Реално нищо друго няма по-различно в него. Но малкото промени, които са направили, са доста значителни и подобряват доста самата сесия с него. Някои хора могат да имат въпроси дали с по-дебелите стени
ще могат да слагат по-големи въглени. В момента пуша Colcobration 27-ци, които влезнаха без абсолютно никакъв проблем. За 28-ците на Шаман вече не съм 100% сигурен дали ще стане. Друго, което доста хора се оплакваха от стария Фомант, е, че засяда. Когато трябва да го мърдат на някъде и засяда, това също е отстранено, благодарение на втория линк, който има слайда. Защото преди тук нямаше линк и когато го изпуснете или го натиснете, не знам дали ще се види, той мърда. Дори от топло студено, стоманата се отвръща. И понякога се получава да се събере навътре и да ви заседне слайда. Тук вече го няма този проблем. Едно заради по-дебелия фланец, друго заради горния ринг, който фиксира изцяло фоманта. Сега, ще видим дали ще намерят косури. Има доста хора, доволни и недоволни. С пробата и с тестването ще разберем дали има още неща, които трябва да бъдат подобрени в него. Но за момента е единствената подобна Heat Manage система, която може да побере такава гама от чашки. Което за мен е много удобно, защото ето сега примерно през лятото пътувах доста, хората, които ме следят в Instagram, са видяли със сигурност, че ползвам доста един от бета вариантите на Fomant Duo, което е много ме улесни, защото си избирам чашките, които искам да взема и не ми се няма да взимам допълнително HMD-та, тъй като тя пасва на всички чашки, които взимам. Дали ще са килъри, дали няма са килъри, традита, дори на стъкленото джини, то по принцип и с този си става, но някои хора се оплакват, че влизало навътре и ги е страх. Сега вече като обърнете както е сега на малкия фланец, тук си пасва перфектно също. Единственият минус, който до момента съм имал с него, е капачето, което нали, казах, че не се заключва. Но то беше за мой късмет, когато наргилето не беше запалено, кучето мина, бутна едното наргиле, фоманта падна и всичко стана в пепел. Но за момента все още се мисля върху някаква идея, дали ще мога да се измисли как да бъде заключен. За фоманта мисля, че е това. Чашките на Auto, както виждате и от клипа, когато патвах чашката, са много интересни. Мисля, те са направени двукомпонентни от смола, долната част с стабилизирана дървесина и глина. Което ги прави уникални, защото никой до сега не е правил чашки от смола и глина. Като по обмен са много хубави, защото отдолу нямат абсолютно никакво загряване. Цялото загряване свършва в глинаната част. Определено са от чашките, които искат малко повече топлина, което на мен лично ми харесва много, защото са перфектни за пушене с провост фанелите. Сега килъра, там си ползваме Fomant Solid и нямаме проблеми. Който се оплаква, че не може да стигна на топлината с килъра. Глезовете са и много хубави. Доста дебели. Аз лично имам мото вече от може би 2 месеца. Няма следи от пушене. Една от чашките, които пуша супер често, защото мога да направя впечатление, тя е много малка. В общи линии на semi-dense към dense пак тя събира 12 грама. Съвсем спокойно може да се пуши с около 10, но сега при момент не ми харесва. По-късна е сесията и така. С около 12 грама може да си изкарате сесия между час и половина, 2 без абсолютно никакъв проблем. Вкусът го придава доста приятно и наситено, не е прекалено остър и химичен. Като за топлообмена бих казал между другото, че е пряк конкурент на Алпака най-накрая. В смисъл, появи се чашка, която да бъде пряк конкурент на американските лидери на пазара Алпака и Хука Джон. Мисля, че всеки, който ги е пробвал, трябва да се съгласи с мен. Като хората, които имат килъри, но нямат HMD-та, може да обмислят варианта за дулото, защото дулото пасва и на килъра в
с големия си фланец. В момента нямам килър под ръка, за да ви го покажа, но да. Това е с Otto. Цената е малко по-висока, но за качеството, което предлагат и индивидуалността на дизайна, който имат, мисля, че няма какво да ги сравняваме. Фуманта може да бъде закупен от сайта на Nargile.bg. Там обикновено го има наличен през повечето време. Ако го поръчате в работен ден до 3 часа, ще дойде на следващия ден при вас. И мисля, че до тук сме и с фуманта. Остана тютюна. Както споделих, как в момента ползваме сега. С Бат Милан имахме малко спор, който ще подложим на тест сега, да видим. Когато го взех от него, тъй като аз не съм пушил много от вкусовете на Аквамента, като цяло също дори не съм пушил много Аквамента, е доста приятен тютюн, защото за разлика от Адалията, въпреки че са част от тази фирма, е доста по-мазен и се пуши доста по-хубаво в фънел чашките. Да се върнем към спора ми с Бат Милан. Той каза, че този тютюн да се пуши в килър чашка, за да се усеща най-хубаво. Аз като дървен философ му казах, че такива мазни тютюни не се пушат в килър чашки и го направих в фънела. Съответно във фънела си усещам хубаво вкуса, но в следващия клип ще ползвам Otto Killer и ще го пробваме някои от другите вкусове на Аквамента в Killer, да видим дали ще бъде по-силен вкуса. И за колко време ще изгори съответно. Самия вкус, както казах, е Lemon Berry, който ми се стори доста интересен микс на лимон и боровинка, а те всъщност дори си говорят боровинкова лимонада. И реално то наистина е тип вкусът на лимонада, защото е леко сладко, свежо и се усеща предимно боровинката, поне за мен. Но има един aftertaste, който е такъв леко кисел, като го издишате тютюна. И се усеща доста приятно. В смисъл няма да усетите конкретната нотка на лимон, ако някой я търси. Поне според мен. Но вкусът определено е доста приятен и доста свеж. Така че, който търси свеж тютюн, въпреки че вече минава от топлите дни, може да го пробва. Както първо в клипа споменах, не знам дали сте обърнали внимание, на къстъм сетъпа, който сме направили на Миста. Той е с поръчков кейс. Съответно, аз съм го казал това в клипа си за Мист. Всеки, който има желание, може да пише на VM Handmade. В случая този, който го взех от един мой приятел, съответно Ангел, който си го поръча за негов клип, който прави като за песен. Който ми е интересно да види как е изглеждало на фуманта там, може да оставя линк в биото в дескрипшена на клипа и да го погледнете. Но да, може да си направите къстъм слив към Миста, може да си го гравирате както ви е кеф на вас, с всякакви неща. Стефан със сигурност ще се потруди доста. Или ще даде всичко от себе си, както винаги. И това е група. Клипа отива към края си, на който му е харесва и му е интересно и иска да види още нови неща. Може да се сабскрайбне, ако вече не го е направил. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре. И за хората, които още не са ме последвали в Instagram и имат интерес към това да видят какво взимам за ревюта и така нататък, или искат да се свържат с мене, може да ме последват в Instagram. Там се пиша Васил Павлов БХЦ. Ами това е група. До скоро виждане!